Здравейте хора, аз съм Боса 2433 и сега ще се говоря с SpeedyX и HellXM. SpeedyX ще дойде след малко, но сега аз ще снимам втори или третия си клип с HellXM. Първия го снимах сам, сега ще е с HellXM. Ето, пращам му, но пращам му покана. Това ще е втория ми клип на FIFA. След малко или утре ще кача на Minecraft или на CS. Много въпрос е HellXM дали ще се качи. Ако искам. Сега ще играем Манчестър Юнайтед срещу Реал Мадрид. Ще играем аз срещу него. Няма да си контузваме играчите, със сигурност. Но ще бъде хубав матча. Вече 17 левел съм. И така. Ето, това ми е тима. Това е неговия тим. Има Бербатов, Пол Погба, който е много скъп. Той е много по-добър от мене. И така, има по-добри играчи. Но виждате, че аз имам Джерард плюс 3, а той има Джерард плюс 2. Това няма нищо общо, ама просто да кажа. Ето, вижте Лаказет как изглежда. Купи го преди малко. Ето, той е така, му е Погба. Много е добър, 89 оверал. И ще видите HellXM как играе FIFA Online 3. Ако иска нещо да каже сега, не да си мълчи. Аз съм концентриран. В кавички. Бъгва ли ти? Малко. То се е почна. Ето, той има Лионел Меси, който аз ви го казах в миналите клипове, но аз никога няма да го имам. Но ако не си го купа. И ето, видяхте. На мен... как успях да карам, не знам. Даже не видях какво стана. Да, защото на мен малко ми бъгна. А сега ми зацепи и аз... Видяхте първи гол. Малко се чудвате, че е пуснал Меси вместо Роналдо, защото Роналдо е по-добре да е в Реал, а не Меси, защото е малко чудващо Меси в Реал. А моя Неймар в Юнайтед. По принцип Неймар отказа да отиде в Юнайтед, но аз тук го взех. Ето, сега вкарах изравнителен гол. Лагва ли, защото на мен много малко? На мен да. Да, ако искаш да го форейтнем и така. Искаш ли? Не. Да играме на друго. Сега е по-добре. Ето, виждате Кристиано Роналдо шут. Видяхте как попречи? Кой попречи? Алго. Ето го и Байти Пепе. Не знам, но съдите мразят Пепе. В миналия матч играхме, тогава не съм заснала с него. Това ще е Дуспа, със сигурност. Не, фаул. Извинявай. Със сигурност, значи го мразя, защото в миналия матч аз си в наказателното, той нито ме е докостал, нито нищо. И дадоха Дуспа. И виждате от колко малко, защо не го бие Меси. Би го с Меси. Ако искаш, по-добре е с Меси. И как ти попречва на пътя нормално, сега да не вкараш. Да, ето сега ще бие с Лионел Меси и може да вкара, защото той бие перфектни фалове. Не, малко по-силно, но пак успя да бие. Ето, сега идва мой ред за атака. И нищо, и аз така, сега си връщаме всичко, но червен картон, защо? What the hell? Жорди Алба поне е крило. Разбираш, поне е крило, не е защитник. И сега Неймар Жуниор ще бие фала. Шут на Неймар! И Нойер спасява. Виждате, променило се повече, нали? Ще го спреш на пауза за малко. Да, ето ме. Ето, сега сме с HellXM. Отново няма с кой друг да играе. Бъгва ми!
Извинете, но малко ми бъгна. Това е от играта, може да е от лаптопа, защото не знам защо няма как да е от лаптопа или от рутера, защото аз съм най-близко до рутера. И това какво стана тук? Изчисти! Опа, едно изчистване беше. Не! О, Какво стана тук? Буга на слава. А? Буга на слава, глед се спасява. Да, нали? И факт по мишницата. За да знаете, в миналия матч имах доспа, а вкарах я. По-точно. И я фалцирам с Неймар и му минава точно под подмишницата. Вижте, Мац Хумас тук не можа да вкара. Но беше хубав удар с глава. Надскочи доста играч. А? Че малко, че някой ми звъни. Ще изчакаме Halo XM, виждате как се казва. Не се казва... Той не е Far Pro, но е по-добър от Far Pro. И така, с него това ще ми е първия клип. И така, ето тук е вече. Не, никой не ми звъни. И каква грешка направи? Но не, байти, бебе. Опа, тук беше чисто. И тук той атакува с Неймар. Неговия Неймар не е като му Рестофора от не. Има Димитър Бербатов, за да знаете, българската легенда, след Христо Стоичков. Да, имали сме много легенди, но Бербатов е една от тях. И какво стана тук? Дали това ще е жълт или червен картон? Жълт картон за Филип Лам. Ниското джудже. Знаете, той нисък като джудже. Но какво ще направим тук? Погба, взема топката. И това ще е червен картон за Налдо. Със сигурност, да. Червен картон за Налдо. Извинявай, нямаш какво друго да направя. Ти ли би направил това? По-скоро бих излязъл с вратаря. Но видяхте тук, че леко докоснах топката. Със сигурен съм, ама... Ето, Неймар ги бие на ухите фалове. Виждате левелите долу, той е 21-ви, аз съм 17-ти левел. И кой ще бие, ако биеш с Байти Пепе? А не, с Лионел Меси. Иска да се възползва отново. Право в стената. Право в стената, вярно. И какво чисто! Тук малко Патрик Албемеян симулира. Какво направи тук? Дибала! Ето, той също ми е нов играч. Не можах да направя тук хубаво нещо. И нормално да взема топката на Лаказет. Той, знаете, нисък е тук в играта. Много взех, 77 оверал, 200к. Вижте, неговия Неймар какъв е хубав. Вижте, моят Джард какъв е. Така. Знаете, на един мой приятел, тук има много хубави пакове. В началото от някои пакове се падат Роналдо и такива играчи. Почти винаги ти се пада. Винаги ти се пада Роналдо, Рамос и Теа. Но вижте какво. Тук нямаше засада според мен, но какво стана? Да, никаква засада. Според тебе имаше ли засада? Не, никаква засада нямаше. Но знаете, тук не винаги отсъждаш правилното решение. Пол Погба. Най-добрият му играч за сега. Ето, сега подавам. Днеска ще снимам само един матч. И дали ще е победа? Не. Но това беше гол на Лаказет. Цепи ли ти? На мен малко сега ми заби. Почти винаги ми заби. Гати! Здравейте хора, аз пак съм тук. Какво стана, Halo XM? Удари града, това стана. Аз не играх. И как не си вкарал? И какво направих тук? Не можах да центрирам с Неймар.
тук. Ето го Кристиано Роналдо. Вътре центрира за Лаказет. И какво направи Нойер? Каква грешка, нали? Тук и Керка си, ако беше на негово място, или Буфон, щеше да хване. Не, тук Нойер сигурно е бил нисък. Ще пробваме нещо ново с Кристиано Роналдо. Не! Малко... Да знаете, Пауло Дибала е много скъп. Аз съм си го взел плюс 2. Какво ще направя тук? И Неймар! Пак рикошет. И атака за Манчестър Юнайтед. Каква грешка? Стивън Джерард. Ето виждате, Хелексен се изнервя, защото... Как тук не го хвана топката, нали? Да. Но ние с нетърпение чакаме FIFA Online 4. Тя ще е много по-яка. Какво силно центриране вътре? Но как Рамос не можа да... Тук нямаше ли засада? И сега ще видим. Ето я. Не! Да, засада имал. На Патрик Аубамеянг. Заставата беше на Лаказет. Не, на Патрик Аубамеянг. Кристиано Роналдо. Върнал се. Я ми дайте опита да направя една смяна. Мерси. И сега ще видите каква смяна ще направя. Малко ще е смешна, ама той се е изморил. Няма какво да направя друго. Не съм си сложил един играч, но нищо. Кой друг да смена и. Ето ги смените. Ще попази друг вратар в тези 3 минути. И какво ще стане тук? Първото докосване на Марко Ройс, когато е влезнал. И Негредо. И какво направи? Помислих, че е пропуск, но видяхте, аз не се стягам в тези мачове, защото това са приятелски. Другия път ще снимам как играя CS 1.6. Имам и CSGO, ама тя не е такава да играеш такива неща. Но и тя е яка. Не, ще снимам на CS и на двата CS. Да знаете, на моята CS гол не е с ботове. Ние сме я свалихме, но не е с ботове. И това е всичко от мене и от Хелексен. Чао!